още някакви идеи? Не знам с тая тема. А всъщност какво означава самата дума завой? Аз си записах определението от Википедия. Завой означава дъгообразна извивка при движение за промяна на посоката или пък рязка промяна в поведението или развитието на нещо. Какво можем да свържем с завой? Ако искаш да се разходим и да помислим. Мисля, че трябва да е върху нещо важно. Кое е проблем според теб? Липсата на морал и ценности в днешно време. Това е така, но трябва нещо по-конкретно. Тогава парите и инфлацията. Няма ли нещо по-значимо? Не ми харесва как се отнася с Ибрахим в училище. Прав си, но войните и глада са глобални. Те са най-значими. Не, аз не мисля така. По-добре да е нещо по-близко до нас, за да е по-въздействащо. Ти всичко отхвърляш. Явно не се разбираме. По-добре аз да снимам моя филм, а ти твоя. Добре, така да е. Успех с представянето утре. Всъщност всичките ни идеи се въртяха около хората. Предложенията ни са доста подобни. Ако... Бано, защо не направим един филм, който обединява всичките ни идеи? Да, за това какво означава да бъдеш човек. Да!